Александър Талалим е роден през 1966 година във Владичен. Той е българин от украинската част на Бесарабия. През 1955 година се премества да живее в България, където завършва стенопис в Националната художествена академия. Талалим е един от добрите български аквалеристи и неведнъж е представил изкуството на България и Украина пред света. В началото много ми се искаше да разбера дали имам талант и все още се занимавам с това да го разбера. Не съм усетил, че имам талант. Талант е нещо, което риба хващаш днес на риба, утре може и да няма. Тоест, аз мисля, че всеки един добър художник, който работи, започва новата работа, има един такъв страх леко, че няма да направи отново това, което му се иска да направи. И всъщност, даже този момент да стигнеш пак до това ниво, което вече си се качил, не винаги се получава и се бориш. Ток, поне всички мои приятели, които аз познавам, аз също не мислим за себе си много талантливи или просто талантливи хора. Просто работиш, правиш това, което ти харесва и това е. Дали се удава, дали се получава, това вече е друго. Иначе за началото, какво ме потикна, от една страна аз съм първия художник в рода. От една страна, така формално погледнато, от друга страна пък мисля, че много съм взел от дядо ми и баба ми. Те са били хора с особено отношение към всичко, което правиха. И имах един такъв особен поглед към живота. Арт, бих казал аз. Само, че то не се разбираше. Тоест, аз сега го разбирам. Дядо ми беше обощар, а баба ми била шивачка. Всичко, което правиха, беше изпипано, беше един арт обект. Като пример мога да разкажа при една случка. Бях студент в художествена гимназия в Одеса. Там съм завършил една от най-добрите в Съюза. И втори или трети курс се връщам при тях на село. Вече се чувствам художник. В това време най-много се чувствах голям художник. И гледам така малко от високо на този селски живот. Аз вече съм художник. И баба ми моля да болисаме входната порта пред къщата й. Трябва да се пребалдиса. Беше зелена и пак в зелена трябваше да бъде. Влез в мазето, сложих боята, която вече бях купил. Трябваше да я забъркам. В смисъл, трябваше да пребалдисам. Аз, понеже съм художник, ще се справя добре. И започвам, разбърках боята, започвам да работя. Тя идва по едно време и казва, не, няма да стане така. Защо? Нали всичко прави добре? Виж колко е равно, чисто. Не, казва. Ти нали не си забелязал, има две бурканчета с зелена боя и едно с жълто. Аз взех жълтата, за да смесиш и да стане един такъв по-приятен цвят. Аз директно гледам, че зелената ми стига, т.е. с един буркан може да стане или с два-три, те са излишни и директно започна. И тогава месим този цвят, отбираме този, който изразява нейното усещане за красотата. Чистото зелено стои студене,
жълтото пък е много несериозно и търсим един такъв, който накрая ни удовлетвори. И като подбрахме цвете, благодисахме порта, наистина стана много хубаво и всъщност това беше един от най-сериозните уроци, които съм получил в живота. И всъщност това, което правя един разговор, може би, с тях. Така, много ми се иска да мисля, че те виждат това и по някакъв начин така водим диалог. Като следвах в Одеса, аз тогава ние сме изучавали различни техники тогава и много работих с маслена живопис, пастел и акварел малко, но така от всичко по-малко. Маслото като че ли най-много ме интересуваше тогава. След като се преместихме в България, то в началото беше доста сложно. Трябваше да започна от нула, да изграждам. Акварелът беше така по-мобилна техника, не изискваше много такива добри условия за работа. Бяхме с малки деца и аз се нагаждах. Обаче постепенно някак открих за себе си целия свят. Тоест всичко, каквото, почти всичко можеш да направиш с акварела, каквото правиш с масло, да има същата експресия, същата сила. И същевременно има неща, които липсват в други техники. Акварела е много романтична техника. Може би техника, която носи най-много поезия в себе си. Ние в България, като се преместихме, аз следвах в Национална художествена академия стенопис и керамика и метраж, мозаика, фреско, всичко, което сме правили там, остави един отпечатък върху моята работа. И колкото да е странно това, този синтез се получи точно в акварела. Тоест аз в акварела се опитах да взема най-доброто от всичко. И най-важното, може би, това, което получаваш по време на работа с материали, които имат характер. Примерно една мозайка, ти работиш с камък или с витраж, с стекло и няма как да причупиш този камък, ти се нагаждаш към него, той ти слага едни рамки, в които ти трябва да се побереш. И можеш да се побереш, можеш да направиш нещо хубаво, само и само ако започнеш да мислиш като художник, да изграждаш един образ. Но ти ако успееш да разбереш техния характер, какво искат от тебе, какви са възможностите ти като художник, можеш да ги използваш тези ограничения в своята полза и всъщност това, което правиш, да е много по-експресивно, по-изразително, отколкото да принасяш, да се опиташ да копираш живота, така да кажем. Тоест, тези ограничения винаги пречат ти да вървиш свободно, но карат те да липнеш просто. Точно на тези неща аз се научих, докато следвах стенопис. И после, ето тази философия, се опитах да я използвам в работа с акварел. Откриваме картините на Александър в единствената по рода си галерия, която предлага само и единствено акварели. Първо нямаше такова място. Идеята ми дойде покрай познанството ми с няколко художника, рисуващи само акварел. Те ми дадоха идеята. Мисля, че винаги са искали акварелистите да имат свое място и наистина го възприеха като тяхно място. Много пъти съм разговаряла с тях в другите галерии. Винаги са ми споделяли, че акварелите са някъде сложени по земята, маслените картини са по стените. Исках това място те да видят картините си наистина на стените, защото си заслужава отношението. И са на другите галеристи малко пренебрежително към акварела. А за мен акварела е любов. Няма по-трудна техника от тази. И всяка една картина нова, която влезе тук или
ново име на художник акварелист, ме кара да си мисля, че наистина само хората, които имат талант, които го могат това, те се захващат с акварела. Защото или се прави на един дъх и се получава, или се хващат с маслото. Акварелът е много фина техника и тя има, всеки един материал има свой характер. Обаче, както и маслото, така и акварелът. Акварелът най-вече, може би, заради този финес, заради тази удохотвореност и въздушност, може би, много лесно художник, човек, който се занимава с това, може да го пречупи и да го да прави такива неща, как да кажа. Да се опита да придава директна визия, да не мисли като поет, да не работи с образ, а да копира живота. И това беше една иммунизация, така да кажем, с другите техники. Това ме научи да бъда по-внимателен, да пазя, да чуя този тихия глас на акварела и да го направя забележим и да бъде разбран от другите хора. Тоест не само моята мисъл, но и това, което самия материал иска да каже. Защото според мен по време на работа се получават много интересни, обаче не точно ефекти, а по-скоро бих казал истории или случки, или направо всяка една работа ти като я правиш. За тебе това е един цял живот, ти го преживяваш от началото до край. И някакви неочаквани срещи, обрати, някакви пътувания в непознати светове. Всичко това се случва, ако можеш да чуеш това, което материалът ти позволява да кажеш. Тоест, ако можеш да използваш тази природната част, става една магия. Може би тази природната част на материала, на живота, като изобщо на водата, на боите, да чуеш това, което се случва само от само себе си, така да кажем, става един диалог, може би някой разговаря с тебе и ти всъщност отговаряш му със своите мисли и в този разговор се ражда нещо неочаквано. Това, което прави художникът, той ни казва последната дума. Значи, всяка една маска в маслената живопис, ти като я слагаш, остава си така. Мозаика също, пастел. Обаче в акварела не е така. Ти даваш само насока и боите се разтичат. После изсъхват, избледняват, преливат се една в друга. При изсъхването остават от по-меки, твърди граници. И всичко това е едно страшно сложно, много такива и неприятни изненади понякога се случат. Можеш да направиш много хубава работа, изведнъж всичко да се опропусти заради последния штрих. Но когато успееш да влезеш в правилното състояние, всичко се получава много от само себе си, много лесно. Ти всъщност само такова имаш усещане, че само наблюдаваш на това, което се получава. Ето тук една малка работа, която ми остана като спомен от това време, като се преместих на България, виж. Това между другото е нашата къща там, в Бесарабия. Много са причини, които са ме накарали да дойда. И такива житейски. Освен това, винаги ми се искаше да се върна в родината. Тогава, още в Украина, аз даже не говоря български, само разбирах така пасивно владеещ език човек и беше много тъжно, че децата ми вече няма да знаят български. И като се отвори такава вратичка, че можехме
влезем в академията, се възползвам. Човек винаги избира това. Има една звезда, която го води. Тази моята звезда ме заведе точно, на точното място, защото България за мен е едно място между Европа и Запада, между западната култура и европейската. Тук са възможни нещата, които, примерно в Украина, нямаше как да ги прекрачи тези граници. Спокойно мога да организирам изложбите в Япония, в Германия, в Штатите и това не е никакъв проблем. А също времено в България много добре се чувствам, когато работя. Така че за мен е идеалното място. На самото откриване на галерията със самостоятелна изложба на друг художник-акварелист, много от тези художници, които аз знаех само като имена, бях се подготвила предварително и бях видяла нещата, които правят в интернет. Те дойдоха, запознахме се. Александър го знаех като име и бях много щастлива да го видя тук и да се запозная. Много интересно беше, че в цялата тая напрегната обстановка при откриването, ние успяхме с него много да си говорим. Той вече имаше идеи, невероятни идеи, той е много провокативен. Имаше идея за самостоятелна изложба тук, която после осъществихме много бързо, работейки заедно. С Александър осъществихме идеята, която бяхме решили тогава. Много интересна идея. Акварелни реплики по картини на Ван Гог. Изложбата мина много успешно. Малко скептично гледаха и колегите му какво ще бъде. След това всички дойдоха да видят. Казаха, не сме очаквали такова нещо. В която държава и да съм правил изложби, няма проблем с този отклик. Винаги се намираха хората, които възприемаха моя неща съвсем адекватно и това е предимството на художника, според мен, че може да говори с целия свят без превод. Освен това, тук има и друго. Аз постепенно стигах до към едно упростяване. Привидно използвах такива архетипични, може би, идеи, които са близки към какъвто и да е човек, от което и да е държава или националност. Защото общите теми, които нас ни обединяват всички, те са едни и същите. Любов, смърт, живот, раждане, полет, треви, слънце, такива работи, които те карат да мислиш за живота и също време ти дават отговор. И когато се връщаш към някакви основи, към един такъв праезик, много древен, ефектът е, че ти си разбираем от всички. Също време на този език е много интересно. Едно голямо предизвикателство за човека е да го използва по модерния начин. Ето всъщност така се появиха моите човечета, хората иероглифи, които са иероглиф на чувството. Това прилича, може би, на компресирания файл, който ти правиш много малък като обем, но също време на информацията в него е страшно така наситена и може да го предаваш леко, може да тази картина да мине през столетия, през векове, като наскални рисунки, нали? Точно тази простота, как са направени, дава една автономност. Много я харесва. И другите художници имат прекрасни работи, идват и заради техните, но той през годините има много почитатели. Вече научиха, че тук могат да намерят най-новите му неща, най-хубавите. Идват специално заради него. Влизат и казват, ние сме дошли за картините на Александър Талалин и знаем, че ще ги видим тук. Той има много различен стил. В галерията всички художници имат определен стил,
неговия много, много обран, със страхотен колорит. И в неговите имам чувството, че най-много се усеща това нещо направено на един дъх и се получава страхотно. Много отдавна се интересувам и от източната култура и може би всичко, което прави на един кръстопът между западна и... Всъщност даже много от няколко изложби, които бях направил, носиха и на мост. Тоест, усещам се като един мост в един всякакъв смисъл и като човек, който идва от Бесарабия в България и се усеща мост между тези две страни и като между руската култура и българската, защото и двете ги познаваме, украинската. Затова по 20 години се занимавам с графика, такава, този стил, като... Всъщност графиката от наша гледна точка в, на изтока се, това се смята за живопис, за тях това е една пълноценна живопис. Те възприемат... Ето това преди малко говорих за рамките, за границите, че те ти дават една свобода и много по-дълбок образ. И всъщност ако продължиш, следваш тази логика, значи колкото по-малко средства имаш, значи вече нямаш. От акварела махнем цвета, става само черно и бяло. Значи линията, която се използва в такива неща, става буквален смисъл жива. Аз говоря за източната култура. И на мен не се искаше винаги да направя нещо подобно и така се интересувах. Значи заедно с рисунките правих и калиграфия. По-късно се появи. Поначало изписвах хайкото в превод на руски. И постепенно ми се заоформи идея да направя един аналог на източната калиграфия, който корено се различава с европейската. В източната калиграфия най-важното е в самия процес на работа. А самия текст вече е като една индикация какво състояние си бил, какво си постигнал. Всъщност това е едно занимание, което е самоценно по себе си. Не случайно даже те и не се нарича калиграфия, а се буквалния превод се нарича като пътят на четката. Тоест важен е пътят, не това, което направиш накрая. Това, което направено с иероглифи, винаги носи и следа от първоначална рисунка. Тоест иероглифите, корена има в рисунките и калиграфически изписания текст в изтока наподобява и графика. И най-интересното е, когато този текст пред очите ти се превръща в образ, пластичен графичен образ, и после пак се връща в текста. И даже, примерно, те си позволяват така, пишат някакъв текст за, да речем, за луна, дърво. Дървото не се пише като дума, изведнъж се появява една рисунка, после пак продължава с текста. Тоест, при тях тези неща се преливат, преплетени са. И между другото, калиграфията при тях е едно изкуство, което стои над живописта. И на мен винаги ми беше интересно да видя тези неща с очите на китаец, на японец. Но понеже не знам нито китайски, нито японски, а и искам да покажа на другите, че текста може да изглежда по съвсем различен начин. И се захванах така и с калиграфията. Правих така много дълго опити. 12 години се занимавах с това. Рибите се бързат на някъде в аквариума. Върви с мен по билото, летен облак. Чук-чук, отвори сърцето си,
за да вляза. Напоена с мъже, тютюн и бутуши. Нощта е жена. Зад облаците небето продължава. Зад облаците. Тялото ти като лък извито, обва в мене тетива. Преди 3 години май беше изложбата в градска библиотека за Кирил и Методи. С моята калиграфия си позволих да ги покажа нещата и така мисля, че беше много добре посрещната. И от тогава много тясно така контактувам с българските поети, познавам ги много от тези, които пишат хайко. Избрах за следващите дните на японската култура, вече участвах и в 2 пъти в такива. Показах моята калиграфия на българската поезия, т.е. показахме на японците и българската поезия, и българската калиграфия. Според мен беше много така интересно. Тя естествено се различава с тяхната и принципите са същите, само такива фундаментални, но иначе няма как да направиш абсолютно същото, защото те използват иероглифи, не е кирилица. Остават само базовите неща, линията, която трябва да звучи като една мелодия, да изразява твоята емоция и да пресъздава текста така в визуален момент. Тоест това беше движение от калиграфията към визуалния образ. А обратното, от рисунката можеш да стигнеш и към калиграфията, това искам да покажа сега. Значи това беше една тема. Рисунките, темата беше иероглиф любов. Мислех, че нали има такива иероглифи, естествено, в японски, китайски, и защо да не измисля своя, което да се разбира от всички хора. Ти кажа, аз отдавна искам да се върна към маслото, да завърша това пътуване, така дълго, и да излезе на голям формат. Т.е. да направя сегашните техники, като акрил, масло, всичко да съчетая в едно и да използвам всичко, което се научих в акварела. Тази романтичност, тези преливащите цветове, въздушност и същевременно голям размер, моменталност. Всичко това да го синтезирам. Това ми е интересно.